всички! Здравейте! В момента отиваме към Apple Store, този, който е може би най-големият в Лондон. И за да видим новите iPhone, iWatch и iPad, съжалявам за камерата. В момента се намираме пред магазина. Очакваме да има много хора, понеже днеска е първият ден, в който представят телефоните и ще снимаме и отвътре. Сега Влади 100% ще намери телефона. iPhone 11 като iPhone XR, само че с две камери, бюджетен телефон, както може да се представите. Виждам там някой. Това е новият цвят, лилаво. Can I also buy the case? Of course, yeah, you want the clear one? Yeah, I think it's the second one. Като големина е същия като DNR. Midnight Green. Това е новият свят, който е Midnight Green. Както виждате вече с три камери, това е всъщност Pro Max. Това е моят тенис. Тоест Pro Max е малко по-голям. Я да взем снимка, че дали няма да снимка. Също така, може да видите как. Това мисля, че не е нормалната снимка. Всъщност. Толкова да го тръгна с напоя както. Не знам дали после ще добавим аудио, ще видим как се върна. Ето това, което е на едно. Една едно хикс е като нормалната снимка. Това е като леко зумното. И беше когато гледаме на точка 5, мисля, че е телефон. Кое се вижда просто разлика. Това е white. Телефото е 2, white е. Иначе другите, всъщност панорамата също е много така. Може да направим. Отново се имаме портрет мод, който е. Отново с филтрите, както се беше. Всъщност единствената разлика е при снимането на нормална снимка, че имаме white телефото и на видео също имаме white телефото. Как ще може да сравним? Ето го моето видео, което така виждам колко по-голям разлика има. Пак имаме slow motion и time-lapse. Всъщност новото, което е с тези новите iPhone, е, че имаме slow motion на селфито. И имаме нова камера отпред, която снима в 4K. Мислях да взема, тук имаш един жълт, обаче ме отзеха да стигна до него. iPhone 11, жълтата версия. Всъщност на камерата въобще
снимките не може да се види точно цвета, както е на живо. Тук отстрани изглежда съвсем леко като горчица, съвсем светла горчица. И тук отзад е много приятно жълто, не е така зеленикаво, както се вижда на камерата. Имаме две камери, но тук тези камери са по-изпъкнали. Това белия не е толкова лъскав като тенис и всъщност тенис доста може да се плъзга. Сега ще пробвам голда, как е, защото моя е голд и когато го хвана и много бързо може да падне от ръцете ви, докато този изглежда малко по-стабилен. Тук камерите са на по-изпъкнали и всяка камера е отделена за разлика от тени. Това е другият цвят на iPhone 11. Това е другият цвят на iPhone 11. Това синьо изглежда много красиво на камерата, но е синьо-зелено на живо. Тук с iPhone 11 все едно имате iPhone 10. Има пак две камери, пак правим портрет снимки, пак има всичките функции, които ги имат iPhone XS. Има малко по-голям дисплей, този дисплей е нещо средно между XS и XS Max или 11 Pro и 11 Pro Max. Тук при iPhone 11 имаме LED дисплей, докато при другите телефони. Тук при iPhone 11 имаме LED дисплей, докато при другите два телефона имаме Super Retina HDR дисплей, което не трябва да уврежда толкова очите, да ви дразни и така нататък. И това е червеният цвят, на мен лично много ме харесва. Дори около камерката е направено в червено. Цвета е малко по-светъл, отколкото на видеото. Този лилавият, който е светло лилав, доста по-светъл, отколкото на видеото се вижда. Това е Midnight Green, който изглежда различно на живо, както това е голд.
той също е с матов завършек, не е така лъскав. Тези телефони наистина няма да се плъскат така, както Tenis и Tenis Max. Но честно казано, ако сравним моя и този цвят, на мен лично повече ми харесва моя. А просто лъскавината на самия телефон е доста по-голяма и самия телефон на живо изглежда съвсем леко. Rose Gold, много леко. А камерата въобще даже не изглежда така. Аз по принцип не мисля да си купувам не за сега 11 Pro или 11 Pro Max е много голям за мене, но понеже разлика между моя телефон и 11 Pro е тази камера, която снима малко по-далеч wide и зума, който по принцип може да си го направите, дори да нямате трите камери. И другото, което е Apple предлагат е да се върнем нашите телефони и да се платим, мисля, че около 600 паунда беше за новите или 800, което е абсолютно безумно да продавам, да им давам телефон, който струва толкова много пари от миналата година за почти същия телефон. Наистина третата камера е нещо ново, но не знам дали се заслужава. Ако апгрейдвате, ако имате нещо по-старо от 10, да се заслужава да вземете 11 Pro. Новото нещо е, че са изместили ябълката по-надолу. Ето този Tenis може да видите, че е доста по-лъскав и по-може да се каже, че Rose Gold, Gold или каквото и да е. Това някакво измето Gold. Тук може да видите камерите, как на Tenis са свързани двете камери. Тук имаме съвсем всяка камера по-отделна. Като големина са същите. Което сега открихме с Влади е, че по принцип, когато правите портрет снимки, трябва да се отдалечите от това, което искате да снимате, дали ще е човек, животно или така нататък. Когато снимате с Tenis или Tenis, докато тук в момента с Tenis 11 пробваме фотоснимката как изглежда и портрет снимката, тя въобще не се мести и ще ви покажем разликите между двата телефона 11 и Tenis. Как снимат портрет от един същи ъгъл. Просто Tenis снима по-зумното, защото просто когато минете на портрет решим, иска да се изместите малко по-далече. Сега ще видим на другите телефони. Фото и портрет. На 11 Pro също се отмества и зумва. Това е, не знам защо е така. По принцип на Tenis беше, защото нямаше втора леща. Може и да са го направили, просто да са го пропуснали като някакъв бък на 11 Pro. Друго нещо, което известни ютубъри казват, че като новост в тези новите телефони е, че може да снимате портрет на домашните си любимци. Това е абсолютно лъжа, защото ние сме снимали домашни любимци с нашите телефони и стават портрет снимки, така че това не е нещо ново към 11, че да заслужава да се окупите. Тук винаги в Apple магазина има хора, които обясняват. Има се такива идеи от Apple и винаги има някакви курсове, които са безплатни. Може да се запишете за тях. И
тук се провеждат в магазините, сядате, имате лектори. Обикновено са хората, които работят в магазина. Те са доста запознати. От тях много често има фотография. Отиваме да намерим Влади, който търси iPad и часовниците. Какво стана, Влади? iPad-а казаха, че ще дойде на 30. Тоест, да върнем пак да го видим. За часовниците сега ще ги предвидим, защото някои модели пак казаха, че... Так му ги видях. Не е смисъл, и аз ги видях там, обаче за някои модели казаха, че пак ще дойдат по-късно. И де-факто днеска, нали, излизат само телефоните, които са официално ги пускат, а останалите неща ще издават малко по-късно и сега. Малко по малко. Тук направо се избиват да ги купуват, честно ви казвам. Не знам колко са заредили в магазина. Може да им свърши стоката, не знам. Тук хората си купуват всичко, което е излязло току-що. Не всички, разбира се, има хора просто, които си купуват. Тук мисля, че са част от часовниците. И излизаме вече от Apple магазина. Къде е знаменцето, знаменцето е над мене. Какви са ти първите впечатления, Влади? Телефона е супер як, наистина. Много се го изпипали. Това много ми харесва, нали, с трите камери. На мен лично, нали, ми хареса 11 Pro, а не 11 Pro Max. Аз както, нали, още не сме обработили видеото, но може да се видите едни кадри, където кам точно с пръста, нали, до къде ми стига. Същото 11 Pro Max ми се струва доста голям и просто няма да е удобен за използване с една ръка или за бързо използване, по-скоро като някакъв мини таблет. Иначе като камера са едни и същи, нали, като качество на снимките 11 и 11 Pro, както и видеята. Този 11 също много ми хареса. Също съм направил кадри само с цените, които са на 11, на 11 Pro и на 11 Pro Max. Да ги видите, всъщност 11, който са го пуснали, той не е толкова скъп. Нали, смисъл пак е, нали, висока цената, обаче ако сравним с момента пазара на смартфони с останалите марки, като Samsung и Huawei, също 11 64 GB може да вземете за 710 паунда, което преди, да кажем, миналата година беше 1000 паунда. Не ми харесаха цените на 11 Pro, но като последно заключение, че вече много стана да говоря, мога да кажа, ако в момента сте с телефон от iPhone X, нали, iPhone 10 или както искате го наречете, нагоре просто не се заслужава да давате пари да го апгрейдвате, защото де-факто разликата беше съвсем малка в бързината на телефона и една камера плюс. И ако сте пък с телефон, който е версията преди 10, вече може да апгрейдните, но то това за всеки се индивидуално, нали, кой за каквото се използва телефона. Сега право на нас ще трябват, нали, по-бързи телефони и въпреки това няма да апгрейдим, защото трябва да се бъде по-бързи камера. И това е. Както виждате, ние видеята ги снимаме от телефона и щом ние няма да взимаме за сега. Аз си мисля, имам нещо в... И се чудя дали, но просто не се заслужава да стваряш едни 500, ако продам моя и си взема този новия. Примерно да дам едни 500-600 паунда за нещо, което не е пък чак толкова по-добро от моето в момента, което имам. Нито като функции, които предоставя новия телефон, нито на външен вид е нещо много по-добро. Освен наистина изглежда много красиво с тези три отделни самостоятелни камери, но няма смисъл. Това беше от видеото, надяваме се да ви е харесало. За още подобни видеа се абонирайте за канала. И ще има и други видеа, така че задължително се абонирайте. Сега нямаме търпение да излезе нов iPad. Там вече може да има нещо интересно, защото цената е доста по-ниска от на другите iPad-и, а пък са го направили доста готин и нямам търпение да го видим. И чао до следващото видео!